Препълнени зали и настихващи аплодисменти. Така преминаха първите няколко представления от турнето на операцията в Северна Америка. Ай, той са! Добре, спокойно си се напиете и идвайте. Мариан Бачев, Орлин Горанов, Тони Минасян и Жанет Иванова. Заедно с режисьора Борис Панкин пътуват с почти двуметровия стамат Сандал Ташев, чийто ковчег пък стряска пътниците по летищата, но пък размива българите в Америка. Минути преди да излезнат на сцената, хващаме актьорите, докато репетират, за да полюбопитстваме от какво е болен пациента. О, състояние, в което доста трудно може да излезе, така че разчита единствено и само на нас. Но за съжаление не знам, т.е. дали за щастие, дали за съжаление, дали е попаднал в добри ръце, това ще го види публиката. Критиците наричат пиесата по Иво Сиромахов брутална, а противоречивият и текст беси ректора на Медицинския университет в Пловдив и дори я свали от сцена в града под тапетата. Как ви приема публиката в Америка? Как приема всъщност операцията като текст? Очудващо добре, въпреки че те са много далече от тези неща, които въобще се случват в България с здравната система, но така като гледам моите наблюдения, май нещата са почти едни и същи навсякъде. Бруталната истина обаче разсмя до сълзи публиката в Чикаго и дори я изненада. Най-голямо впечатление ми направи, че не очаквах Орлин Горанов да е такъв добър актьор. Знам го само като певец. Иначе да. Иво Сиромахов винаги, неговите противници винаги забавлявали хората, така че нормално забавляваме. Смешно беше, да. Изключително непринуден така смях и комедията е много, много добра наистина. Страшно близо до народа. А изненадите не свържиха до тук. Актрисата Жанет Иванова сподели голяма новина с публиката, че очаква втора рожба. И всичко това на своя рожден ден. А българите в Чикаго и отвърнаха с песен. Следващата спирка на операцията е в Атланта, след което медицинският екип се отправя към Бостън и Западното крайбрежие. Глед. За кое? Билето харесва. Запушат ви е доса. За BG Voice, аз съм Галина Петрова.